Накарай Марселигия на работа, че на ум да те научи. Паркът е свеж и зелен, пълен с деца като мен, пълен с червени балони, с люляци с цъфнали блони, люки сестри с ветровете, люки мен понесете, да лисна високо в простора, над къщи дървета и хора, да пипна с ръчичка небето, за празника ден на детето, на всички деца по земята, поздраv сърдечен за братя. В приказния свят на минало време ще видим съвременно драматизация. Айде, ставайте тук. Добре, да говоря. Така, айде. В труд и мъка вече мина цяла учебна година. За изпит настава време. Учители големи, госпожица Жерафина, премъдрият папагалчо и умният цар Лъв. Първи учениците се събраха и почнаха да ги изпитват. Лъвът въпроси задава, а другите отговарят. Мирно! Почвам! Марко пръст ще отговаря. Ти кажи, Магарини, как по тези мости минеш? Тая работа е проста, ще чакам упорито, в друго време по-честито. Умни люди да постигнат, по-широк мост да направят. Браво, браво! Имаш право!
Пожелавам ви да бъдете упорити, за да успявате в живота. Още веднъж ви пожелавам много здраве, много сили. Пожелавам ви щастливо лято и Слънчо! Сега, понеже всички се представяте много добре и заслушахте отлични грамоти. Оставете куклите, ще ви ги раздавам. Заслушахте си и вязалките, куклите си ги оставете. Така, добре. После деца ще ме дадете вашето. Нека да ви раздам. Понеже не сте така, не са подредени както идвате при мен. Така се наредите в права речка, гледайте към публиката, аз ще ви ги раздам. Понеже кавалерите не са по-малко, на тях ще раздам най-напред. Петър, готов ли? Добре, чакваме. Другото готово ли? След малко. Бос, изчакваме момента. Тони, покажи ли по един балон да даваш? По един балон да покажеш. Така. Петър Атанасов. Грамота за отлично представяне в извънкласна дейност на кръжока Героите разказват. Така и тук госпожа Лилянова, тя ще дава балончиката. Михаил Димитров. Заповядай, пише. Заповядайте с бюджалката. Тук госпожата ще дава балончета. Борис, къде си, Боре? Заповядай. Твоята грамота. Ето. Почерпи се. Тръгвай за балончик. Теодор. Теодорче, заповядай за твоето усърдие. Много благодаря. Светлана. Заповядай. Заповядай. Стилян. Заповядай. Така, и тук има балони, които да стигнат там. Ивайло. Заповядай. Заповядай. Браво, все така да бъдете усърдни. Ваня. Заповядай, Ваня. Ванчика. Имаме дечица, които отсъстват. Днеска Мария. Заповядай. Така, всички ли получиха? Балончета. Всички получихте ли? Ами с това нашия празник завърши. Да бъдем живи и здрави, за напред да правим